And we're digging, and we know it's for fun. With the Minecraft show plus pork, it's all getting better. And everyone would say that it's not right to grieve, but it's night, and we know it's not right. И здравейте, приятели, аз съм XX Митака и тук при мен е Амунда Стоун. Здравейте, хора! И днес ще снимаме втори епизод от моята поредица. Да. И така, по незнайна причина, Майнкрафт... Смених се просто версията на Майнкрафт на по-дома. На 1.7.5 и се оказах безматериален. Както и учам Амунда Стоун. Само, че той започна... той сега се присъединява към мен. И се надяваме да довършим заедно поредицата. И хайде сега съберем малко дърво. Че не трябва. Какво? Да съберем малко дърво. Да, ама какво дърво искаш? Не, събери си там да имаш примерно да си направиш меч, кирка, брадва, пилни. Както казах, дървото е най-важно. В миналия епизод. И да. Мислям също да снимам и на Left 4 Dead. Ама за сега, също с Amunda Stone. Но за сега нищо не е сигурно още. The best Minecraft Logic. Look. Ако това стане в реалния живот, дървото пада, има вероятност да те смаже. Пък тук просто се лети и лети и лети. Но бавното и копане, копане, чупене на дърво. Аз свикнах с брадвичката и са... О, тук имаме нещо. Тук може ходим да копаме. Да. Съжалявам за лагването в момента. Айран има тук между другото. Ами да, и да се направим по една кирка и да ходим да копаме. Колко дърво имаш ти? В 14. Аз съм 12 сари, бе. Аз съм 15 вече. Си е толкова. Да. И така. Да. Обаче аз викам първо да... Викам първо да направим и кирки да поскопим малко камък. Да, точно. С камените, с дървената кирка не може да стане нищо. Да, точно, аз това направих. Аз цяло да атакувам. Аз ще направя един меч между другото. И така... Да, почваме да копаме камък. Кога го освети, бе? Опа, знай. Ей ти камъка. Нещо. Да, такова си. Не съм го осветявал, то те си беше. За сега къщата ще я направим толкова с малинка. Пък после може да направим на 3 етажа, в смисъл с подземен етаж. Там долу ще направим нещо като chest room. На първия етаж сигурно ще направим и да кажем crafting table. Там ще има основните работи. Да, crafting table, ще направим 2 печки да имаме. И да, и ще направим един chest да задържим храната там. Пък на втория етаж ще спим. Там ще са ни леглата. И тъй. Да. Сигурно може и още хора да се присъединят към поредицата. Така че ако и вие искате, няма какво да... Просто питайте и най-вероятно ще има кандидатура за да участвате. Или ако... Не знам просто. Но ще видим. Дай скъбим кирките и направо после да направим нови и пак да почнем. Тук не ди руши, чуля. Тук ще се качваме. Къде? Тук. Добре. Направо чупи тук ти дървената кирка и да отидем да правим още айран. Чудесно. Тук
Тук за сега виждам две. Между другото, аз мисля да направим първо желязна кирка вместо меч или нещо. Ами да, то. Защото желязната ще ни трябва, прямо ако намерим нещо диамантови. Да, моите се чупят. Ти къде си вече, горе ли си? Не, още копам. Моите не се щупят. Ти колко кабелстон имаше? 64. 47. Нихи, ти още може да купаеш. Ма трябва да направим покрив. Между другото, аз ще засея това. Саплингите. Да, не е лошо, да имам повече. Забравих името. Мисълта ми е да не ходим да обикаляме, да търсим дървета. Ами направо да... Моля, ти стига! Извинявам се. Направо тук като си издържат. Те между другото за една вечер растат. И направо човек тук те и... Да. Тъй аз имам каменна кирка, отивам да взема оня еран. Изчакай ма, аз имам. Ай. Да. Момент. И така, тук сме отново. Извинявам се за тази манинка кратичка пауза. Ама, те се случи. Айде, дай. Ай. Трябва да ти ни пусне някой за храна. Аз съм доста гладен. Аз сам... Само 3 бутчета ми ги няма. На мене. Тъй тук беше единия. Да, сега ще си купая другия моя. Колко ще събереш там? Тук има още, само че тук навлизам в пещера. Колко бъслите? Ого, тук има бая. Ами да бе, аз събрах 5, 6, 7, И аз съм 7, 8. 9, Ти 10, имаш повече. Къде си? 11. Къде си, бе? Навътре в пещерата. Ето му. Има Не мога да... ето да! Някой би те помисля за Херобрайн. Момент, не виждам нищо. Момент. Абе, не и той, бе. И да, трябва да се увеличим с това. Да, аз ти направих между другото. Но ти обрах камъка, на ти го не трябва. Ами че на мене ми трябва да има. Не, вече имаме камък вече, бая. За не бая, ама имаме камък, няма смисъл да копаме повече. Вреде в... въглища. Трябва да копаш за въглища. Трябва да копаме за въглища. Обаче се стъмнява. Еми... И имаме само едно легло. Видях прасета. Ох, мамицата му. Да, пи. Кто си? Те целатка. Какво се чува? Крипър! Ох, мамка му. Не гърми? Аре! Не гърми? Чакай! Фак! Добре. Крипъра уби едно праси и ми даде пържолата. Още един крипър! Аз пък не намирам въглища. Май, изстрелец! Шит. Да, обрах всичкия възможен дърт и се връщам към колибата. Да. Къде си да ти обера айтъмите? Отивай се обереш айтъмите. Аз съм жив, не съм умрял. Не, защото аз чух, аз се направих, че съм умрял. Не. Но тъпо е. Защо е? Добре, човек няма въглища, бе. Не, ние може да се направим от дърво. Всъщност да, идвай на сутринта ще му мислям. Направи от дърво, смисъл вземи на непреработено и преработено. Те ще направят... Да, знам, ама не ме занимава. Да, тогава сега ще го направя. Аз сега ще взема тук. Това между другото, ще изкопая 3 дървченца и слушай ми. Не, едно дърво ще изкопая. Връщай се в колибата. Колко ще го правиш епизода,
Колко дълъг ли ще? Ага. Не знам. Колко стане? Аз съм много гладен, между другото. Ми идва и сега ще станат въглищата и сега ще направя храната. Имам 6 пържоли. 3 на тебе, 3 на мене. Камъка за... Всъщност сега ще няма да правим нищо, няма хъдно. Ами... Ей. Тап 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 тап. Тап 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 тап. Тап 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 тап. Оф. Аз виждам две овце от тук. Къде? И там. Чай ще отида ги убия. Имаш ли меч? Да, чай ще отида ги убия. Боят настана, тук сърца ни. Аз пък не мога бягам. Да, пращай душмани. Че ние сме имали бая материал за сега. О, 3, 4, 5. Ого. Вземи само 3. Ей, тази дади едно. Вечерята почти готова. Умиргай. Тъй, ще взема едно прасенце, те да има. Ей те, къде има? Значи имам един 3 стака, 19, 3 стака каблстон, един 19 айрон, 55 дърва. Семена имам и аз имах 12 яйца. Измай ги тези стрити, Аз дадох още 3 пържоли. Хубаво. Значи меча. Не ми трябва да вземах да задържа. Не ми трябва. Аз ще го задържа. Спокойно. Чай малко. Напреми на мен един каменен меч, значи такова, значи пръчка. Аз имам, бе. Чай, аз да попна. Напреми си ли го? Окей, сега. Да. Надолу се балон, ако питате какво е това. Фак. Слагай го до моето да заспим и на странта оставаме. Фак. Аре, аз па. Лека нож. Сериозно. Ти невъзможно е, човек. Цяла нощ да се пече и на сутринта да стане и да не се изпекло още. Мислиш ли? Малко. Малко бе. Баща ми прави пържоли за половин час, не повече. Пържолите са готови. Вземи си ги да сложа айрана. Хубаво, слага. Само че... сега че имам за такова. За въглища. Аз ще намеря друга дупка, да ще потърся, защото тази тук те и... Много бедна. Не, че е бедна. Че е бедна от 19 желязо изкарахме от нея. Намерях друга дупка, която е много по-богата. Сега ще я покажа. Чакай. Гледай ми името, къде ми е табелката. Чакай. Обърни се. Те видях, да. Ела, че съм запълнах. Добре. Ела, сега ще я покажа. Мислиш ли, че да се по-богата? Умре, бе, гад. Поне ще имаме въглища. Майче копай, така ще копалня сам. Но тук ще намери някой да закай рано. Задължително. Хубавото е, че въглища дават и експи. Вече да е, преди не беше. Не, то преди даваше, по едно време не даваше, сега пак почна да дава. Да. Май, да.
спирам с този балон, че ма дразни вече. Това е няколко пъти, като почна да занимавам с нещо и става като краста, като слънчогледа. Почнеш О, слънчогледа... Митко, виж какво има там. Къде? Ето, Да. виж. И чакай, искам да видя. Too dark for me. I'm scared, man. Oh, yeah. Фък, къде паднах, бе? В дупката. О, айран! Теле. Да. Взимай го. Щупи си кирката ли? Да. Да, добре. Разбрах. Майка ти нещо си банка, бе? О, айран. Опа-да. Моля да бъда извинен за това просташко държание. И така... Нещо интересно. Поне събрахме доста въглища. То тук има още. Аз имам 8 айран. То и аз го купах. Да, и аз имам толкова с айран, между другото съм. Че ни бая бързо са... Знаеш кога сега ще е хубаво да се направим по един... Ще видим сега, чай просто. Аз ще малко по-нататък да огледам кой има. А пак аз сега ще поизкопам още малко от такова камък. Ще ни трябва. Къде? Между другото аз всички мисля да направим къщата. После ще направим... Знаеш кога ще направим най-желязна брадва? Защото аз искам да... Добре, сега изчакам. Какво викаш? Ще направим най-желязна брадва, защото къщата по принцип ще бъде от... ще направя от дърво. В смисъл ще бъде с каменна основа, отдолу ще очертано с камък, гличи се в камък, а пък всичко друго ще... Пак стрелец. И нагоре ще се дигат 3 купчета такова. 3 купчета дърво. На височина и ще ми трябва бая дърво. Това след ще направя 46. Айде аз ще им към колибата. Чух прасе някъде. Но не ми трябва, имаме си храна. Не, всъщност нямаме много храна, потърси храна. Събираме провизии още веднъж. Да. Дървото почти се и с такова. Ма нямаме бая... Да. Wake up, wake up. Тап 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 тап. Тап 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 тап. Така. Тап папа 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 пам. Пам пам папа папам пам папа папам пам. Няма да ходя много надалече да не се сгубят. Така виждам овца. Ти може да съпортниш. Да видим така в тази пещеричка какво има. Бедна работа. Се надявам този път събирането на дърво стане много боличко. О, Митко, ако знаеш какво намери. Какво? Портни са. Че мога да се събирам дърво. Кажи ми какво има. Дали е дупка? Равина. О, ми копай, може да намериш една работа. Има работи. Тут аз трябва да скачам 500 метра. От тук виждам диаманти. Диаманти ли? Да. Знаеш къде е пътя към къщата? Остай се, аз мога да се портна, ама как ще седа там долу е въпроса. Просто скачаш от купче на купче или се прокопаваш път надолу и си готов. Може да ми ги изкопай. Обаче какво ще ни трябва диаманти, но замисли се. За брони, примерно. Няма ли да е по-добре първо да си направим enchanting table? Може. Аз тук ще правя някакви безумни мостове, дами и господа. Дами и господа, кай. Никога края. Уба. Пак чувам прасе и този път е до мене. Този път няма ми избягаш, грозно мразно пиги. Пиги. Фак, сериозно. Грозно мразно пиги. Фак, сериозно. Не ми избяга. Не, ти честно ли? Готово. Не! О, фак, паднах. Жив ли си? Живо ли си, ма? Да. Ябълк. Пап.
Папо, Мале, колко зомбита има долу направо, не мисля си. ми махай се оттам. Ти е готов, Айрана ни е готов. И да почнем да правим къщата. Имаме 1, 2, 2, 4, 5. Кой пак мълчери? 5 стака дърво имаме. Митко, портваш, защото ме бият зомбита. Добре. Нямаш проблем. Това за 14 ерам. Слагай се въглищата, такова. Опичката. Да. Че я направя малко такос. За храна трябва да ти душа, ще почна сега да правя къщата. Такос обаче мене ма викат се наям. Опа! Отново. Колко съм бавен, колко съм тъп. О, моя дръжки. Ами, отивай ако искаш. Хора ще лехна за малко и так ще Не, стой тук вътре около любата, докато съм махата. Да, левни, по-добре. Да не вземе някой зомбията гътни. Аз ще дойда след малко. И така, да, за малко ще остана сам, защото ще трябва да папа момченцето. И да... Ако някой... Мамка му... Някой може да ми предложи някаква идея как да направя къщата или да направя нещо интересно да направя. Моля да го предложи в коментарите или да ми пише в скайпа, да ми прати снимка на нещо или да ми прати съобщение. Както иска, няма значение. Да. Също искам да кажа, че аз хоствам сървър, да. Обаче за сега е спрян, защото... Не мога точно да обясня защо ли, но след известно време ще е пуснат. Да. И да. И така, сега взимаме първо камъчето. Wake up, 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 to wake up, the Така. Ша. Може да напишете нещата, които най-много ви дразнят в Майнкрафт. Защото нещо, което най-много ме дразни мене в Майнкрафт е този шибан бък с купчета. Значи, направо толкова ме дразни, че направо издивявам. И да... Ох! Арве! Да. Някакви малко звуци издавам аз. И да. За сега ще изглежда това. Всъщност няма да е за сега. Аз казах, че ще бъде на 2 етажа. Ама, не, аз наистина съм уникално прост. Да. Три купчета са 2 веш, матко. Оф. По-добре ще му каза да лифне. Защото... Нищо ще нямаш да е по-добре, но... Не знам, просто... Някой зомби може да го нарафа.
Извинявам се, че ви прекъсвам разговора, ама... И така, малко... Майка ми до сега се стремеше да пази тишина. И брат ми изведнъж дойде и отвори приказка на майка ми. Защо бе, брат ми? Гледай, бе, Аз мисля, че почти съм готов с този епизод. Не за сега. Само трябва да достроя тук. И може би в следващия епизод вече ще сложа... Ще направя фермата. Да, следващия епизод ще правим ферма. Най-вероятно де. Аз мисля да бъде, може би, ще изкопаем мястото, ето това място, тук и това. Ще го прекопая и ще пусна улица вода и там мисля да бъде ферма. Но да, фермата в смисъл пълно да кажем картофи, моркови, пшеница. Пък там ще изкопая една дупка сигурно. Ще го забърда с огради и сигурно там ще отглеждам животни. О, не бе! Сега точно намери да завалиш. Ти бе, най-мразя дължи. Много неща мразя всъщност, ама какво да се прави сега? Такъв е живота. Ако живота ти поднесе лимони, не прави се лимонада. Ами ако ти поднесе развалени лимони, какво правиш тогава? Да стоя така самичък и да се говоря, може би не е приятна гледка отстрани. Сега някой може би има помислил за луд. Обаче не е в нас. В смисъл. Едно момиче от моя клас ме попита. Добре бе, аз не мога да разбера. Не ти ли е странно да стоиш самичък и да си говориш? И аз казвам, странно е, ама какво да правя? Мисля, като цяло това ще бъде сега. Не, да. Тук ще са прозорците. Не, не, не! Така ще са, така ма кефа повече да гладна, като ъгловка. И тук ще имаме едно шкафче. Също ще бъде и така. И отгоре ще сложим една факла да свети. Това се представлява спалнята. Това не е за сега. Да. Wake up. Да. Но понеже този чест е прекалено малък, сега ще го раздвоим. Да, така е по-добре. О, фак ме! Имаме още айрон
Да, имам почти един стар, но пак имаме Айран. Еми, може би това ще бъде за този епизод. Довърши го без Амандасон. Долу ще има линк към неговия профил. Всъщност, няма смисъл, защото... Абе! Обърках се. Абе, като цяло няма да има нищо, защото той вече май не качва клипове. Но ако качва, ще има. За да се абонирате към него. И може би това беше за този епизод. Чао! Дано ви е харесал!